Арест за бившия съветник в ДАНС Алексей Петров. Той беше задържан рано тази сутрин при операция Октопод. Разбита организирана престъпна група функционирала повече от 10 години. Подробностите от Миролюба Бенатова. Добър вечер, Мира. Добър вечер. Пред БТВ вътрешния министър Цветан Цветанов предположи, че прокуратурата ще повдигне обвинение срещу Алексей Петров като организатор на престъпна група, която се занимавала с целия спектър престъпни дейности от рекет до търговия с власт. Цветанов заяви, че задържания с инициали АП и прякор трактора е свързан с наглите и представлява най-високото ниво, до което службите стигат на този етап. Вижте подробностите в следващия репортаж. 12 души, сред които и бившата барета и съветник в ДАНС по времето на предишното правителство Алексей Петров, са задържани като организирана престъпна група. Операция Октопод е продължение на разкритията по наглите, свързвани с отвличанията от последните години. Октопод, ръководена според МВР от АП по прякор трактора, се е занимавала с изнудвания, силово събиране на дългове и рекет, проституция, наркотици, източване на кремиковци, търговия с влияние, пране на пари и укриване на доходи. Трактора ли е лидер на организираната престъпна група и в какво ще бъде обвинен? От всички, които към настоящия момент са задържани по тази операция и по наглите, можем да кажем, че това е най-високо поставения. Смятам, че това е поредното по-високо стъпало от наглите, което го имахме до сега. Ако съм ви разбирал правилно, Алексей Петров се смята за едно от по-високите нива на наглите, така ли? Никъде не съм споменавал името Алексей Петров. Аз споменавам само за псевдоними. АП е трактора. Жълт вестник, свързван с Алексей Петров, проведе кампания срещу вътрешния министър от последните месеци. А в последния си брой бяха публикувани отворени въпроси към МВР, според които службите незаконно и целенасочено разработвали Алексей Петров. Вътрешният министър каза днес, че в ареста няма нищо лично, че не познава Алексей Петров, освен от една тяхна среща и то пред други хора, и че разработката е на принципна основа, а не е лично отмъщение. Всяко едно лице в България, което извършва някаква престъпна дейност, съвсем нормално е правоохранителната система да събира информация за неговата дейност. Какъв тип доказателства имате на този етап срещу организираната престъпна група? Всичко. И документи, и свидетелски показания. Всичко това е подплатено с специални разнователни средства, с информацията, която има по оперативните дела в минал период от време. Работено ли е срещу този човек преди? Държавата е създала едни добри условия. Тази иерархично добре структурирана, организирана престъпна група да развива и да разширява дейността си на територията на цялата страна, необезпокоявана от може би над 10 години. За БТВ новините, Миролюба Бенатова. Преди по-малко от час в прокуратурата сам се предаде и хамстера. Той беше арестуван като част от групата за отвличания наглите, но бе освободен срещу 20 000 лева гаранция. Той беше издирван тази нощ по време на операция Октопод, но не бе открит на адреса си. Други служители на ДАНС, освен Алексей Петров, за сега не са уличени като близки до групировката. Мира, нека се върнем на голямата новина – ареста на Алексей Петров. Доскоро той беше съветник в Държавната агенция национална сигурност. Днес се оказва, че е лидер на престъпна група. Кой всъщност е Алексей Петров? Алексей Петров е експерт по корпоративна сигурност и антитероризъм и преподава в УНСС. Петров напуска отряда на баретите в началото на 90-те, за да основе съюза на бившите барети. Регистрите сочат Петров като съучредител на застрахователните дружества Аполо и Болкан и Спартак. Към днешна дата доктора на икономическите науки Алексей Петров фигурира като съветник и представител на акционерите на застрахователна компания Лефинс. Алексей Петров има богата биография, вижте още. Бивша барета участвал във възродителния процес. Алексей Петров, родом от Тетевен, е сред личностите, оставили в миналото съдружие с Бойко Борисов и Румен Николов Пашата. Самия Борисов е коментирал в медиите, че имал отношения с Петров единствено по линия на каратето. Когато Пашата бил президент на федерацията, Алексей Петров старши треньор, а Борисов председател на треньорския съвет. Днес каратето е в миналото и за тримата.
Петров претърпя неуспешен опит за атентат пред басейна Спартак. Покрай стрелбата стана ясно, че е охраняван от действащи барети, които стреляха по нападателите със служебното си оръжие. Самите нападатели се оказаха бивши командоси с прякори Пелтека и Акулата, нашумели при операцията срещу групата на Бай Добри. Изхода на делото срещу стрелците по Петров не е публично известен. Самият той отказва да коментира покушението и пред медиите се съсредоточава върху другите аспекти от дейността си. Алексей Петров беше спонсор на Театър София, член на надзорния съвет на НОИ, експерт към Съюза за стопанска инициатива на гражданите, автор на научен труд по проблемите на тероризма и сигурността. На представянето на книгата му присъства лично тогавашния главен прокурор Никола Филчев. Заради превратно тълкуване на познанството на Петров и Филчев, Едвин Сугарев отговаряше пред съда по няколко обвинения за клевета и набеждаване. Петров съди Сугарев за внушенията в медиите, че е свързан с убийството на прокурора Николай Колев, както и с случаи на насилие и рекет. Преди 7 години призованите свидетели пред съда отрекоха, че са насилвани от Алексей Петров, въпреки че са подавали жалби за това. А убийството на прокурора Колев остава неразкрито. През последните години Алексей Петров нашумя като сътрудник под прикритие към службата за сигурност, осветен около срещата на бившия вътрешен министър Румен Петков с братя Галеви. След това Петров бе назначен за личен съветник на директора на ДАНС и бе сочен като реален ръководител на службата с изключително влияние над бившия премиер Сергей Станишев. Името на Алексей Петров изплува и около побоя над журналиста Огнян Стефанов, който се случи зад басейна Спартак и вероятно е по повод анонимни информации в сайта Опасните, където Петров бе главен герой. Алексей Петров организира срещата на Румен Петков с братя Галеви, която постави началото на края на Петков като вътрешен министър. Тогава стана ясно, че бившата барета работи под прикритие към службите за сигурност. Изплува и друг факт, че е оформен като секретен сътрудник при правителството на Иван Костов, когато директор на НСС е генерал Атанас Атанасов. Вижте какво разказват за Алексей Петров, Румен Петков и Атанас Атанасов днес. Това, което вътрешният министър каза, е, че групировката на Алексей Петров е разцъфтяла и се е развила през последните 10 години, което включва и периода на управление на Иван Костов, при което вие бяхте директор на НСС. Към периода, в който аз бях директор на НСС, не сме имали данни Алексей Петров да оглавява някаква групировка. Също така се знае, че Алексей Петров е бил сътрудник на НСС, оформен по ваше време, дали не беше и лично от вас? Алексей Петров е бил служител през различните години на различни структури, т.е. много отдавна служител. Аз нямам лични отношения с Алексей Петров, нито професионални. Защо в един момент се оказа скандално, когато Алексей Петров беше назначен за съветник в ДАНС, ако вие преди това не сте имали никаква информация за него? Вижте, не е разумно, нито е прието хора, които свързани с службите са имали някакви задачи в андърграунда и в един момент да заемат такива високи позиции. Извеждането на Алексей Петров на такава водеща позиция в ДАНС на практика е злоупотреба с власт от страна на министър-председателя. И тази злоупотреба с власт доведе до там ДАНС да бъде превърната в силова групировка. През ДАНС да се изнудват бизнесмени, да се притиска бизнеса, да се протежират контрабандни канали и така нататък. Бившият вътрешен министър Румен Петков е категоричен, че срещата му с Галеви, организирана от Петров, е била полезна за държавата. Но също така е категоричен, че ако Петров бъде обвинен в лидерство на престъпна групировка, това повдига много въпроси към бившия министър-председател. Дали наистина партньорските служби са отказали да работят с българските заради Алексей Петров в ДАНС? Знаел ли е за това Сергей Станишев и имал ли е влияние над него съветника Петров? Да, поставя много сериозни въпроси за нашето управление, под нашето имам предвид предното правителство. Става дума за високопоставен служител на Агенцията за национална сигурност, която беше под прякото ръководство на министър-председателя. А вие какво знаете за Алексей Петров? Според мен е той много амбициозен човек. Преподавател в УНСС, бивш служител на агенцията, бивш служител на МВР, човек, който има някакъв бизнес, в това число и на басейна Спартак. Мен сина ми е плувал там. Виждали сме се с господин Петров на басейна. Случайно, когато съм водил сина ми на плуване. Това е в обща ли. Всички партии, включително и в БСП, очакват отговора на Сергей Станишев за реалните му отношения с задържания днес Алексей Петров.
Сергей Станишев отказа коментар за отношенията си с Алексей Петров. Той прехвърли топката на Бойко Борисов, който преди време нарече бившия съветник в ДАНС, бдителния гражданин Петров. В кулоарите на парламента Станишев отговори отрицателно на искането от страна на бившия вътрешен министър Румен Петков да подаде оставка като лидер на БСП заради скандала с арестуването на Алексей Петров. Според Велин Хаджолов, приближен на Алексей Петров и бивш служител в ДАНС, задържането на бившия съветник в службата за сигурност е станало по недопустим начин. Интервюто на Хаджолов зрителите ще видят в късната ни емисия. Мира, разбитата престъпна група, отговорна за изнудвания, силово събиране на дългове и рекет, проституция, както и за източването на кремиковци. Каква е била схемата? Да, днес освен Алексей Петров, арестувани бяха и братята Пламен и Йордан Стоянови, наричани още братята Дамбовци. Бившият директор на кремиковци Александър Томов разказа, че е имал конфликт с Алексей Петров и дори смята, че той е в основата на кампанията срещу него и последвалите скандали с отнемането на лиценза на футболния клуб ЦСКА. Повече от репортажа на колегата ни Димитър Анестев. До есента на 2007 Алексей Петров е имал кабинет в Кремиковци и се е водил съветник на ръководството. Тогава и Александър Томов влиза в открит конфликт с него. Това, което аз направих, е, че освободих със съгласието на Промот Метал, т.е. как да кажа, изгоних го от кабинета Алексей Петров. Той имаше кабинет на втори етаж на Кремиковци до септември 2007 година и след това бях принуден да смени охраната, което ми костваше прекалено много. Според синдикалния лидер на КНСБ в Кремиковци Васил Яначков, операция Октопод е похвална, а Алексей Петров и братята Дамбовците работили заедно. Даже тук съм чувал, че бизнеса си започнали заедно с него и че той е стоял зад тях. Двамата братия чрез фирмите Екометал Инженеринг и Везден Димитров и Сие стоят на входа и на изхода на Кремиковци. Пламен Стоянов с Екометал внасил в комбината скрап, а Йордан с Везден изнасил шлак. Вероятно точно така е действала и самата схема за източването на комбината. Кремиковци си е купил суровината на по-висока цена, а си е продал метала на по-ниска цена. Дали е така, обаче не мога да кажа. Това е класическа схема. На входа се вкарва нещо с фантастични цени, на изхода се взима на преференциални цени метал. И загубата е фантастична. И те бяха значим фактор на територията на комбината. И са в момента още. Моето лично убеждение е, че това е съществена част от мафията и от проникването на мафиотски структури до самия връх на властта. Синдикалистите в комбината се опасяват, че братята може да са направили съмнителни покупки на земи и активи от кремиковци. Докато не се направят обстойни счетоводни експертизи и преглед на всички договори с фирмите на двамата братя, никой не може да каже със сигурност точно колко пари са източени от кремиковци. За BTV новините Димитър Анестев. Дали Октопод е последната серия на наглите и докъде стигат пипалата в групировката на АП, по-известен като Трактора, предстои да разберем. Благодаря ти, Мира. Миролюба Бенатова на живо с подробностите за операция Октопод.